качим, нека се съберат. Днеска е с нова прическа. Така викат да видя дали е убаво. Стига се, не, стой. Браво. Чека се съберя малко, съберя. Има ли вече нещо? Затвори кой звъни. Затвори. Bravo. Minho tá mal. Dai! Op! Bravo. Не, почивай. Ай, сега давай! Стига! Днеска показвам, други ден наказвам. Дай! Стига! Я дай пак! Дай сега!